удоволствие да ви представя този конкурс. Обявихме го през ноември миналата година и беше за студенти от Техническия университет и от Университета за архитектура, строителство и геодезия. Проектът беше подкрепен от общината и от много наши партньори, като благодаря на госпожа Фандъкова, която заедно с нейния екип прегледаха всички проекти. Бих желала да помоля госпожа Фандъкова да ми помогне във връчването на наградите, тъй като конкурсът е за София и ние ще подарим тези проекти на София. Надяваме се и те да се реализират. Победител от Техническия университет е проекта на Иво Георгиев и Елвис Бабуров за изграждане на интелигентна мрежа за съхранение на енергия и по-ефективно управление на електроенергийната система в София. Още една награда в Университета за архитектура, строителство и геодезия. На първо място проекта на Георги Александров и Цветелин Анев. Страшно много благодаря на Siemens за предоставената възможност да изявиме с колегата една прекрасна идея, както и за това, че оценихте на първо място нашия проект. Искам да благодаря на Siemens за прекрасния конкурс, който организираха. И също така се радвам, че оцениха нашата идея с първо място.